Трудности, които изпитва многопрофилна болница за активно лечение, са трудности явно за целия регион. Съчувствам и на гражданите, и на нашите пациенти, които пролежават в болничната структура, тъй като липсата на вода е сериозен проблем при обслужване на пациентите. Към настоящия момент, приблизително от 10 дни, при нас имаме големи затруднения с водоподаването. Големият проблем е, че ние трябва да подсигуряваме водоподаване не само за стационарно болници, но и за дейността на отделение хемодиализа и на клинична лаборатория, където се правят всички клинични изследвания на целият пациент поток, който постъпва или идва само по спешност за преглед нещо в приемно спешно отделение на болницата. Своевременно съм алармирал управляващите директора на вода и канал и в неговия щаб, които работят хората. Разбирам, че те имат сериозни затруднения, но в крайна сметка ние сме длъжни да подаваме сигнали и да търсим съдействие от всички институции. Преди 2 дни съм информирал по телефона и областния управител за сериозния проблем, който ние изпитваме и изпитва целият град, най-вероятно, може би съседни населени места. Но аз като изпълнителен директор съм длъжен да предприемам необходимите стъпки и мерки за обезпечаване на максимално количество вода, да се подава вода към болницата. Към настоящия момент ние имаме водоем собствен, с който с помпи ние подсигуряваме за известно време, времеви отсек в денонощието, подаване на вода към канализацията, изобщо към мрежата в болницата, но през последните 10 дни имахме периоди в повече от 20 часа, когато ние нямаме водоподаване. При такава ситуация нашия водоем съответно свършва и стигаме до невъзможност дори да обезпечаваме крайно нужните количества вода за секторите в отделните медицински отделения. А имам в предвид точно клинична лаборатория и отделението по хемодиализа. Всички знаем, че хемодиализно болните, това са случаи, които не могат да бъдат отлагани във времето и под никаква друга форма не можем да осъществим своята дейност, ако нямаме и централно водоподаване. Съответно на трудности, които изпитваме, ние сме применени и постъпват сигнали от граждани и от наши пациенти, които пролежават в болницата. За съжаление, това е нещо, което ние не можем сами да подсигурим в дългосрочен аспект. Направих предложение до областния управител да съдейства и съответно до директора на вода и канал. Болницата считам като една институция и в спешен порядък обслужва пациенти и със социални дейности се занимаваме. Болницата би следвало да бъде така подсигурена с водоподаване и да има възможност да се подават от 2 водопроводни източника да бъде захранвана. Преди година болничната структура беше свързана както с водопровода, който получаваме вода от Шабленския водопровод, така и към Батовския водопровод, както ги водят специалистите в тази област. Имам информация, че ние в момента сме само към един водопровод прикачени. Молбата ми беше да е отправена, която е към институциите отговорни за тази дейност, болницата да бъде възстановено двойното захранване към 2 водопровода. Особен момент е не само наличието или не липсата или не на водоподаване изцяло, а и качеството на водоподаването. Тоест, ние трябва да имаме определено налягане в водопроводната мрежа, с което да подсигурим водоподаване на над 5-я и 6-я етаж в болницата. Знаем, че е 8 етаж на сградата. Обемите, които се подават, са големи като количества. Приблизително на месец ние заплащаме, около 20 000 лева на месец за вода. Това е една огромна сума. Към настоящия момент нямаме просрочие и изплащаме своевременно, така че ние ще настояваме да имаме и водоподаване своевременно и в необходимото количество и налягане. Така че очаквам съдействие от всички органи,
които са отговорни за тази дейност, алармирани са, информирани са. Вие лично с директора на ВИК разговаряли ли? Разговаряхме с инженер Попов, който е Павлов, извинявам се, да, който пречи и необходимо подобни стъпки да бъдат направени и навериха, че болницата ще бъде възстановена към два водопроводни водопровода, осъществяващ тази дейност към град Добрич. Считам, че към настоящия момент ние сме информирали всички служби и институции и надявам се в краткосрочен план проблема да бъде решен. Тоест от 10 дни вие в болниците нямате регулярно подаване на вода. Изобщо... Подаването на вода е много краткотрайно и най-важното, което е, че е с много ниско налягане. На централния ни водомер, който отчита и налягането, което се подава към болницата, буквално за броени часове само имаме подаване на 2 атмосфери, а ние трябва да имаме около 2,8 атмосфери налягане подаване, за да достига вода до над 5-ти етаж в болничната структура.